Здравейте! Вие гледате Открито. На пристанището Булмаркет в Русе има едно корабно място, което е извън всякакъв контрол. Липсват брегови моряци, които да наблюдават танкерите с горивата на този понтон. Липсва каквато и да е документация за това кой танкер колко време е престоял на него. Като добавим и липсата на информационна електронна система за наблюдаване на корабоплаването по река Дунав, то всичко това взето заедно означава едно – компрометира се информацията за понтон номер 6 на пристанище Булмаркет в Русе. Ние открихме противоречие в документите за местонахождението на един танкер, натоварен с газьол. И за това сме тук в Министерството на транспорта, за да попитаме. Сега, когато чакаме пред вратата на Шенген, какъв е контролът на товаро-разтоварните операции на горивата, акцизни и опасни стоки по смисъла на закона? Знаят ли контролните органи къде е бил 10 дни танкерът Полишип, който ние заснехме преди месец и половина, че разтоварва газьол на 7-мо корабно място на пристанището Булмаркет без митничар? Колко е потаен понтон номер 6 и защо? Ще научите днес. Интересът ни към контрола върху горивата на това пристанище не е случайен. Вече втора година разследващите органи проверяват дали пристанището Булмаркет участва в други схеми с фирми, горива и зърно, чрез които се ощетява държавния бюджет. И когато компетентните органи търсят отговор на този въпрос от 2010 година насам, малко неестествено бодрячески звучат обясненията на митницата в Русе и на морска администрация в Русе за това, че с контрола там всичко било наред. Дори нещо повече. Ако имаше синхрон между държавните контролни институции, би трябвало точно сега и митницата, и морските власти да наблюдават под лупа всяко движение на танкерите, а не да гледат от птичи поглед. Защото ние установихме, че на пристанището Булмаркет с контрола не всичко е наред. На 2 ноември тази година внезапно се появихме с камера в лодка по Дунава, а след това и на самото пристанище Булмаркет на понтон номер 7. Заснехме разтоварването на газьол от танкера Полишип. Горивото по документи пристига от Молдова и е предназначено за фирмата Полисан в Русе. Сред мъжете на площадката не заснехме митничар. Обяснението беше, че митничарят точно по това време бил в данъчния склад на фирмата Полисан. Но данъчният склад се намира доста далече от брега и понтон номер 7, на 1 километър на запад върху територията на промишлената зона в Русе. Засякохме разстоянието с километраж. Може ли да казваш, че си тук, а всъщност да си на 1 километър от тук? Следователно си там. От митница Русе подробно обясниха, че разтоварваният газьол бил само около 200 тона и той бил остатък от предишното разтоварване на танкера. А то е било преди цели 10 дни, на 22 и 23 октомври. И тъй като тогава, на 22 октомври, било обявено и прието цялото количество на газьола от държавните контролни органи, митници, гранична полиция, морска администрация, пристанище и Булгарконтрола, то сега нямало нужда отново да се приема остатъкът от тези 200 тона газьол. Вероятно вече се питате, защо не е разтоварено цялото количество газьол първия път в октомврийските дни. Отговорът, който получихме от фирмата Полисан, собственик на танкера Полишип и на самия газьол, беше следният. Не стигнало мястото в данъчния склад за цялото количество на разтоварваната акцизна стока – 831 тона.
останали едни 230 тона, които нямало къде да се складират, и затова танкерът бил чакал цели 10 дни на пристанището Булмаркет, за да се освободи място в склада. След 10 дни се било освободило място в склада и танкерът доразтоварил остатъка. И това ние документирахме с камера, и митничар, докато бяхме там, нямаше. В обяснението на случая от фирмата Полисан, който получихме след излъчване на предаването открито, установихме несъответствия в датите на разтоварване. Изпълнителният директор на Полисан, Людмил Вълков, ни пише, че на 3 ноември към митница Русе и порт Булмаркет е подаден нотис за готовност за разтоварване на останалото количество газьол. Танкерът е разпломбиран от митнически служители и е започнало разтоварване в тяхно присъствие, което е продължило до 4 ноември. Край на цитата от писмото на Людмил Вълков. Как така е започнало разтоварването на 3 ноември, след като ние бяхме там на 2 ноември и заснехме, че то започна малко след 10:30 сутринта? Ние бяхме там, с лодка по Дунава и на суша. Това несъответствие в датите ни накара да се заровим в датите и в документите. Знаят ли контролните органи къде е бил 10 дни танкерът Полишип? Всички твърдяха устно, че след като не е разтоварил цялото количество газьол, бил се преместил на съседното корабно място, на понтон номер 6, и там бил чакал 10 дни. 10 дни престой бил имал танкерът Полишип на пристанище Булмаркет. Само че ние разполагахме с документи, на един от които пишеше, че след като е разтоварил 2/3 от количеството на газьола, танкерът Полишип е отплавал на 24 октомври в 9:10 сутринта. Отплавал, така пише в документа. А всички твърдяха устно, че се бил преместил на понтон номер 6. Отплавал ли е някъде танкерът Полишип с остатъка от газьола някъде по Дунава? Или е останал закотвен на понтон номер 6 с опасната стока газьол с цели 10 дни престой? Ако имаме система за контрол на корабоплаването по река Дунав, въпросът трябваше да е елементарен за контролните органи, за морската администрация и за пристанищния оператор. Само че въпросът се оказа много труден. Оказа се, че в деня, в който пристигнахме в Русе, на порт Булмаркет, танкерът Полишип е трябвало да разтовари малко гориво от себе си в една румънска баржа и да продължат плаването по Дунава с двата плавателни съда. Това налага ли ниските води на Дунава? Не може много товар да се носи на танкер в момента. Но нещо не се били разбрали с румънската баржа и тя си заминала. Сега, качени на покрива на пристанище Булмаркет, ние видяхме танкера Полишип. Ето го, същия танкер близо до румънския бряг. В кабинета на управителя на пристанището, Станко Станков, проведохме разговор с тези, които носят отговорност за контрола в частното пристанище. Като пристигне, кои очи го виждат, кои ръце, в какви документи записват, че той тази сутрин в еди колко си часа е пристигнал? Значи, когато пристигне на понтона в Булмаркет, бреговите моряци го поемат и извършват необходимите дейности по швартоване на кораба. Швартоване, това е завързване на кораба за понтона, завързване на въженцето. Впоследствие се пълват необходимите документи от гледна точка на безопасността, информационни листи, записва се в корененик кога е швартован, кога всички по часове. А това е какво? Това е тетрадка, в която се описват товаро-разтоварните операции, които се извършват на съда. Къде стои тази тетрадка, господин Михайлов? Тази тетрадка стои на понтон номер 726 в каютата при дежурния моряк. Тоест на този понтон, на който ние заснехме разтоварването на Полишип. Точно така. В тази тетрадка всички танкери, които пристигат или отиват, са записани. Правилно. От коя година е? 2010 година. Тогава със заповед на управителя господин Станков сте започнали да записвате всичко това. Правилно. Целта каква е? Целта е да се следи кои кораби са пристигнали, кога са обработени, кога са приключени, кога са отшвартовани. Тази тетрадка може ли да има грешки? Ами не. Защо?
грешки от какво естество? Ами някой да е бил разстроен или да не е видял кога е отшвартован или швартован кораба или кога е отплавал, може ли? Всичките данни като информация, часове се пълват от брегови моря, който е дежурен в момента на предварната операция. Имали ли сте грешки до сега? Няма ли сме? Не сте откривали различна информация от действителната? Не. Тези неща на тия жълти листчета, написани на ръка от дежурния моряк, записват ли се на друг документ? Да, също така се пълват за всеки кораб корабна записка, от която е видно какви дейности са извършени по кораба, посещаващ пристанището. Ето това ли? Тази корабна записка? Да. За всеки кораб има това? Има, да, задължително. Добре, хайде тогава да видим с вас. Вие ми твърдите, че танкера Полишип кога е пристигнал? На 21 октомври ли? Да проходим датите и всичко, което вие имате. От вашите документи какво се вижда? От тази корабна записка е видно, че кораба Полишип е швартован на 22.10 в 12.40 на кейло място номер 7 за извършване на претоварна операция по разтоварване на Козьол. Хайде да видим дали съвпадат тези часове с тази тетрадка. Да намерим 22. Ето тук с листче. Някой си означил с листче. Страницата на Полишип и същата дата. Ето тук какво пише Полишип. Час на швартоване 12.40. Ето. Съвпада. Да. Начало на разтоварване 13.20. Край на разтоварване. Отиваме на 23, 8.35. Ето, и тук пише 8.35. Да. И е отшвартован в 8. Момент, тук нещо. Отшвартоване от 8.30. Не, 50 мисля, че не трябва да е. Не, 8.30. Сега вижте какво чета тук. Час на отплаване 9.10. Ами явно тук се е получило някакво разминаване. Час на отплаване означава час на отплаване. Също и отшвартоване. Не, отшвартоване. Навсякъде тук пише отшвартоване, а отплаване си е различен термин. Отплаване значи кораб, танкера си заминава. Не, означава, че отплава от корабното място, което е швартован. Хайде да видим моторен кораб Искър. Също има час на отплаване 14.55. И той ли се е преместил на друго корабно място? Не се е преместил. Той е отплавал. Да, отплава. А защо Полишип не е отплавал, а казвате, че се е преместил? Тук пише отплаване, значи кораба си е отишъл. Значи, отплаване за нас, по принцип, е отделяне от корабното място, където е швартован кораб. Не, това означава отшвартоване. Да. Отшвартоване значи отвързване, а отплаване значи кораба си отива. Едно и също е за мен това. Така ми казаха в морска администрация. Отплаването си е отплаване. Да, може термин за тях така да го тълкуват. Според тази тетрадка, кораба е напуснал Булмаркет. Не, значи кораба е извършил маневра от кейло място номер 7, в което е швартован, на кейло място номер 6, тъй като кораба не е завършил самото си разтоварване. Има остатъчно количество в кораба. Как ще го докажете това, че е останало? Платил ли ви е такса престой за 10 дни? Не е платил. Защо, господин Михайлов? Защо не сте поискали да плати 10 дни престой? Ние сме го швартовали на корабно място номер 6, където е бил пломбиран от митницата с цел изчакване на претоварни операции. Дайте ми документ, че се е преместил на друг понтон, а не е напуснал български води. Това нещо е регистрирано в морска администрация Русе. Морска администрация ми казаха, че не виждат корабите къде заминават, а те само вземат документите, които им дават корабите, танкерите, т.е. собствениците. Те не виждат, нямат система да виждат. Как ще разберем този Полишип къде е бил 10 дни? Това нещо трябва да попитате морска администрация. че няма... Не, аз питам вас. Имате ли доказателство, господин Станков, имате ли доказателство, че 10 дни е бил Полишип при вас? Какво доказателство да... Значи ние сме информирали морска администрация къде е пристанал съда. Тя следи за безопасността на корабоплаване, на приставане на съдовете и толкова друго. В стриктната вярна тетрадка пише, че той е отплавал. Отделил се от кораб на мястото номер 7, където е трябвало да бъде разтоварен и е преместен на кораб на място номер 6 със съгласието на морска администрация, което не е оперативно и може да приставят корабите. Никъде не го пише това. По тетрадката пише, че си е заминал танкера и освен това, хайде да видим по документи на втори.
Документите какво сочат на 2? На 2 ноември, когато ние дойдохме с камера и установихме, че се разтоварва без ето, час на швартоване 9:20. Да. Къде пише тук, че той... Покажете ми документ, в който пише, че е стоял 10 дни на друг понтон. Ами нямам и такъв документ. Вас не ви ли притеснява това, че през тези 10 дни на един ненаблюдаван и неконтролиран танкер може да се извърши всичко? Танкера не е наблюдаван, значи... Кой го е наблюдавал? Същия тия брегови моряци, които са дежурни, обслужват и двата понтона. Да, но те не са записали, че той е на друг понтон. Дайте тетрадката на другия понтон, на който е бил. Другия понтон няма такава тетрадка, тъй като той не е понтон за претоварни операции. То тогава това е място, на което всеки може да се скрие и да каже, че няма доказателство, че е бил там. Дайте доказателство. Ама в дневника пише, че танкера отплавал по Лишип. Дневник е точно за понтона, който е оперативен за разтоварване. Плаване не означава преместване. Не знам, значи не съм... Как моторен танкер Нели Мария от Сърбия, частно отплаване 36,55 и той ли се е преместил? Не, той не се премеща, защото няма какво да прави тук. Той просто извършва му се операция, да речем бункероване на този кораб, зарежда си горивото и си заминава. Къде пише, че отишъл на съседния понтон 6? Ами нямам и така следа за му. А кой големият корабен дневник, който го чакаме сега и още не е дошъл? Това ли? Дайте да го видим сега и него. А това какво е? Това е на следващата дата, 24-ти. Какво се извършва? Това е написано с друг почерк. Ами друг моряк е писал. Ами това е на този ден. Това е писано на един ден и това е с друг. Да, и тук това е написано с различен почерк. Един моряка бреговия долу. Значи по този дневник той е заминал. Да. И нямате документ. Вече по Лишип изчезва. Какво значи нямаме документ? Кораба се премества на другия. Нямате, дайте документ, че се е преместил. Нямаме, защото няма и такъв дневник, който да се води за другия понтон. И морска администрация ви е разрешила да нямате дневник, така ли? Имаме писмо, което ви показах. Тя ви е разрешила там да няма никакъв отчетност, така ли? Това нещо не мога да го кажа, тя не е разрешила. Тя е разрешила да нямаме екипаж. И щом няма екипаж, няма дневник. Какво значи няма дневник? Нямате такъв. Дайте ми за другия понтон такива. Затова няма дневник. Да, но нали стоят опасни товари? Нали има танкер? В този танкер може нещо да се случва? На този понтон номер 6 той трябваше да отиде на стоянката за опасни товари, която е на няколко километра от нашото пристанище. Ами защо не е отишъл? Тъй като очаквахме до разтоварване на кораба, го оставихме там да чака. Ние отидохме при морските власти в Русе. Какво показва системата за контрол на корабоплаването в Русенския регион? Къде е бил между 24 октомври и 2 ноември танкерът по Лишип? Коментирайте това разминаване в документацията. Ето, има корабна записка, която пише, тук вижте какво пише, отвъртоване, отшвартоване, Тоест, той се е снел от... Отвързане, ето в 8:30, 8:50 и тук пише час на отплаване 9:10. Тук по документи имаме основание да считаме, че кораба отплавал на някъде. Да. А кораба и пристанището твърдят, че той си е стоял 10 дни престой. Ами, другата възможност, по която мога да направя справка е, когато кораба акостира в пристанището, мога да ви дам допълнителна информация, след като изпрати инспектора да провери корабния дневник. Значи корабният дневник е този, в който се отразяват навигационните събития. Те там могат всичко да си запишат. Не може всичко да си запише. Защо? Това е официален документ. Значи капитана носи наказателна отговорност. Аз не съм много съгласен, че капитана може да вписва в дневника всичко. Пред кого ще носи наказателна отговорност, като вие нямате с какво да докажете нито документ, нито запис на камера, нито електронна система, която да съхранява информация, че един танкер е отплавал нататък. Как ще докажете къде е той? Вие нямате никаква информация. Освен, ето, една тетрадка, в която пише час на отплаване. Къде е танкерът, който превозва акцизни стоки? Ето разминаването в администрацията. Някой трябва да... Разминаването, което се получава при проверката от администрацията, някой трябва да го докаже това нещо.
че има разминаване в... Ма ето в кораба пише, че отплавал. Те са хората, които трябва да докажат. В книгата пише, че отплавал. Значи тогава... И аз ви питам, отплавал ли е? Имате ли система да ми кажете, отплавал ли е в 9:10 на 24 октомври? Аз мога да проверя, дали си обадил на кулата на пристанище Изток. Не се ли създава възможност някой да стои, да казва, че стои там, а той всъщност да си плува нагоре и надолу по Дунава? Ако там има контрол, тогава в дневника и в тетрадката щеше да се запише дали на понтона е стоял там кораба. Вие сте написали, нямате нужда от такива екипи. И Булмаркет казват, ето ние, морска администрация, ни е написала да не си назначаваме хора и да нямаме там дневници. А не е ли безконтролно? Не. Защо да е безконтролно? Защото никой не може да каже кой кораб стои там. По принцип това е организация в пристанището. Аз на всеки понтон не изисквам, няма нормативен акт, по който на тия понтони да изисквам екипаж. А кой ще означи дали някой... Там може да се извършва всякаква дейност. Може ли някой да стои безконтролно, някъде и да няма следи в документацията за това? Значи безконтролно. В момента няма документ. Там. Дали е там? И организацията, ето, господин Михайлов е този, който трябва да направи организацията, за да... Нямат доказателства. Те ми твърдят, че е бил там, но как ще докажат, че е бил там? Защото хора са го видяли да отплава. Ето дежурния моряк. Кораб, според вас трябва да го снимаме от колко до колко часа стои там на понтона ли? Вие чували ли сте някой да отплава, да се премести 1 метър наляво? Значи отплаването от пристанището е наистина отплаване, а не преместване от един понтон на друг. Тоест, смяната на корабното място в едно и също пристанище е една маневра. И няма да се пише отплаване. Разбира се. А как би трябвало да се запише в корабната записка? Що ме остава в района на пристанището, би трябвало началника на пристанището да отрази, че от 7 корабно място кораба се е преместил на 6 корабно място. Няма отразено такова нещо никъде. И така получихме още един репортерски шанс. С катера на морска администрация да отплаваме към румънския бряг и да навестим танкера Полишип. Да поискаме от неговия капитан Неделчо Неделчев корабния дневник и да видим какво пише в него. Вече пристигаме до танкера Полишип. Щом ще спазваме законите, трябва да ги спазваме както трябва. Добре, тогава донесиме дневника на катера. Нося го. Така. Тъй като те не желаят да снимаме на техния танкер, поискахме техният корабен дневник. И Неделчо Неделчев го донесе. Както очаквах, в него пишеше многократно, че Полишип бил на 6-ти понтон през тези 10 дни. Господин Неделчев, в тетрадката на пристанище Булмаркет пише, че сте отплавали на 24 октомври в 9:10. Не знам какво пише, това, което пише тук е вярното. Там пише, че сте отплавали. Това е юридически документ. Доказателството в съда. Да, а друг е въпросът вие да контролирате дали това е вярно. Да, разбира се, но... Остава отговор от вас дали това е вярно. Отговорът е от капитана на кораба. Той е отговорен за това какво внася тук. Капитанът пише в корабния дневник на къде плава и къде се швартова, но кой в държавата ни контролира дали това, което пише, съвпада с данните от системата ни за контрол? И кой засича информацията? За сега никой. Директорът на Митница Русе, Веселин Георгиев, е направил някои промени в организацията на труда след нашето разследване. Въвел е ротационният принцип за митничарите. Те сменят работните си места. Прекратена е вече практиката едни и същи митничари да обработват товарите на едни и същи фирми.
И още нещо. Отговорникът на една група вече знае къде се намират останалите митничари по това време. Станаха май доста въпросите, които нямат еднозначен отговор. А ние се запитахме и нещо друго. Защо при първото разтоварване на газьола на 22 и 23 октомври 600 тона газьол са разтоварени за 19 часа, а втория път при разтоварването на 2 и 3 ноември 14 часа са се разтоварвали само 230 тона газьол? Не са ли множко 14 часа за разтоварване на това количество газьол? Очаквахме и получихме отговор за контрола на корабоплаването по Дунава в Министерството на транспорта. Ето, чуйте. Съществува ли система за следене на корабоплаването по река Дунав? България в момента изгражда такава система по оперативна програма Транспорт. Бенефициент по програмата е Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура, което преди около месец обяви, че първият етап на изграждане на системата е вече приключил. Кога ще бъде тази система стартирала? Системата трябва да завърши до 2013 година, да бъде изградена нацяло и тогава можем да кажем, че няма да има нито един кораб, който във всеки един момент ние да не знаем къде се намира. Значи 2012 пак ще могат да се скриват тук и там? През 2012 ще върви този пробен период. Може ли един танкер да стои 10 дни на едно пристанище и да няма писмена следа, да не е описано това в нито един документ? Това ми звучи малко несериозно. В смисъл, че аз несериозно говоря или че фактът е несериозен? Че има такъв факт, защото всеко едно пристанище, оператора, най-малкото има документи, които го задължават да води кога даден кораб е пристигнал в това пристанище, какво извършва и кога е напуснал пристанището. Източник от митницата в Русе ми разказа, че всички контролни органи преди време знаели за съществуването на подвижна бензиностанция на 503 км по Дунава на румънска транзитна стоянка срещу Русе. Всички седяли на българския бряг и гледали как нелегални кораби зареждат гориво на отсрещния румънски бряг и тръгвали на някъде. И били безсилни да реагират. Дори писали на Олаф. Писали какви са последствията от една такава нелегална подвижна бензиностанция, евентуално замърсяване на река Дунав и неплащане на портови такси. Гледат българските власти как нелегално се зареждат кораби и нищо не могат да направят. Защото без Шенген няма как български контролен катер да отиде от среща на румънския бряг и да установи дейността на нелегалната подвижна бензиностанция. Но за да има Шенген, ние трябва да докажем, че имаме здрав контрол по нашата граница. А тази вечер ви доказахме, че едно корабно място в Русе няма такъв контрол. Защо? Thank you.